Една до друга. Хайде, лапо. Лапо. Хайде, давай отгоре ръцете. Отгоре. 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 Давай кръчетата. Примавай. Оп. Ръчичките ми сти. Да. Сти, върви, върви. Хайде сега да съзнаха мускули, както давай мускули. Браво, че. Ето го моето паяче. Хайде, паячонке! Давай, баба. Готови? На старт. Джил, какво правиш? Не така, не така. Нищо, не така, нека се пуска как си искаш. Айде, Давай, пускай се по дупе. На старт. Бум! Браво на детето. Браво, мами!